БГ. Днешния клип снимам с тетка ми, брат ми и приятел. Ще снимаме предизвикателството съм не съм. Много е зле вятъра. Не. И Земетресение. Вилито е зад камера. Земетресение. Те се задам въпроси. Сега, почва с първия въпрос. Ял ли си нещо паднало на земята? Разбира се, кой ли е? Рая? Как? Ивчо не виждаме. Съм. Значи само Рая и Дарко не са яли. Чупили ли сте си крак или ръка? Добре, само Рая. Аз глава. Глава. И глава се броива. Отмъщавал ли си на някой жестоко? Обърках ги. Аз не. Аз съм. Чакай. Рая, само съм заплашвала. Ние и Ивчо са добри деца. Имали ли сте двойка? Ти си имала. Няма. Двойка. Разкриваме тайните на Рая. Аз нямам само глава. Аз викам двойка. Тихош. Карал ли си се с най-добрия си приятел? Разбира се. Кой не се е карал? Карал съм се с теб и ние. Ходил ли си в друга държава? Да. Не. Нямам познат. Браво, Ивчо, къде си ходил? Къде си ходил, бе? Ами играл съм игри, където път. Не съм. Дарко, къде си ходил? Румъния. Ревал ли си на филм? Не. Да. Чакай. Съм. Чакай, смисъл. На какъв филм? Няма значение на някакъв. На някакъв филм. Аз понякога на тъжните моменти. Аз на тъжните... Да, разбира се, да. Колко твърдосърдечни хора има Ами тук. всъщност аз на тъжните моменти... Да, папи. Не знам как да се чувствам и започнем ти. Разговарял ли си се на учител? Моля? Смисъл? Какво значи това? Да му отговориш, той да ти се скара, не ми се разговаряй. Дарине, лошо момче си. Бил ли си на косъм от удавяне? Не знам, по-скоро. Не. Почти винаги на морето. Моля? Не, смисъл, да се отдавя на коса. Дей да започне Добре, значи тук имаме хора, които... Ти съм и не съм. Мога да плувам, ама някой път ми става. Бягал ли си от вкъщи, след като ти е наложено наказание да не излизаш? Нямаме наказание. Не са ни наказали само един път. Добре. Гонили ли сте кокошките на бабите си? Да си признаем. Бил ли си с брат си или сестра си? Ежедневие. Бил ли си Ния? Аз винаги бил като дали съм бил. Ами понякога. Аз винаги съм. Колко лоши деца. Катерил ли си се на покрив на някоя къща? Разбира се. Добре. Ох, боже, какви лоши деца. Ходил ли си на пижамено парти? По принцип във вас. Ивчо, много си прецакан. Играл ли си Майнкрафт? Тези деца са завладяни от технологиите. Палил ли си огън без възрастен? Да. Играл ли си с кукла Барби? Като малка. И някой път. Ставал ли си свидетел на катастрофа? Някъде по пътя си виждала някой изфърчала гума. Русен. Ходил ли си на Дунава? Кой не? Виждал ли си пожар? Бил ли си на 2 години? Кой не е бил на 2 години? Бебе Меги не е била. Но, вече излагал ли си някой за 1 април? Изместихме интериора. Защото беше твърде грозно. Всъщност ние се изместихме, защото беше слънце. Да. Давайте следващия въпрос. Возил ли си се с самолет? Сори. Едно. Били ли сте на лагер? Всички да. Убивал ли си някого? Чакай, трябва да аз трябваше да помисля. Аз помисля, дали животно или не, аз съм убивал. Жаба или муха? Муха.
Животно брои ли си? Да, комар също се брои, защото често ги така. Убивал съм водни змии и риби. Но, имал ли си жестока рана? Очка. Да. Аз да, преди да си спуках главата. Аз запът си дълбах Като плажна топка. И също си чупила ръка. Да. Мяу, мяу, котения БГ още мисли. Добре, щом тогава избиване на зъб не се брои. Не се брои. 2 дупки в палеца се брои. Ял ли си? Правил ли си YouTube видеа? Аз имам 5 канала. Ние ще почнем. Ами аз ще почвам. Рая мисли да почва кариера. Дарин също. Понеже снимането на видеото беше дълго, не съм, и имаше и доста гафове. Тей. Сега гафовете какви са? Избутайте Рая от това. Готови ли сте? Седнете. Както бяхте. Не, аз бях до 3 листи. Хайде, Иво. Не. Най-сетне и ние да седим. Кой иска ти вие? Ай, давайте следващия въпрос. Какви въпроса? Не. Така, кой отговаря? Как отговаряте? Дигна се двете табелки. И що? Като вземеш, дай пас. Що направиш, че баба е сял? Пас. Б. Хайде, месете пейката. Чао хора, ще се видим в следващите дни. Сега дайте палец нагоре и се абонирайте за моя канал.